Благодаря и аз. Добър вечер, Хасково. Добър вечер на всички пристрастни и пристрастени към мереното слово. Радвам се, аз от тук виждам почти пълна зала, което рядко се случва напоследък. За мен беше огромна чест да бъда член на това жури. Не ни беше лесна работата, признавам си, но наистина имахме консенсус, защото може би организаторите ни познават добре и са ни събрали такива с едни и същи критерии. Ще разберем кого сме наградили и ние след малко, защото конкурсът, както знаете, беше анонимен и ние не знаем имената на наградените. Аз ще започна с моето стихотворение, което е в темата и е с мото от един от колосите на съвременната българска поезия, Борис Христов. Аз съм Мария, жената на всички мъже и на мъртвите даже. Не съм Мария, не съм жената на всички мъже. Аз съм тази, която зашива в торбата вашите мъжки страхове. Не съм вечна. Аз се изправям до превидите ви гърбове. Не съм свят. Просто раждам лесно заченатите ви синове. Нямам тежък юбрук. Имам само шепа извор за прежаднял. Нямам сила. Половина съм, без която никой мъж не е цял.